Добро утро от мен, уважаеми зрители! Много често тук си говорим какво мислят младите и как те се отличават от останалите поколения. Според проучване на неправителствена организация GlobSec, посветено на гласите на младежите в Централна и Източна Европа към войната на Русия срещу Украина, традиционните ценности и демокрацията, те не се отличават много от предните поколения. Например, 71% от българите между 18 и 34 години смятат, че Европейския съюз диктува на страната ни. Повече от половината от тези между 18 и 24 години искат силен лидер и смятат ЛГБТИ за неморална и упадъчна идеология. А 39,4% винят Украина за войната. Повече за нагласите на младите и на какво се дължат те, ще си говорим с политолозите Тончо Краевски и Теодора Йовчева. Здравейте и добре дошли в студиото. Започваме от това, какво говори това проучване, на какво се дължат нагласите у младите. Ако трябва да започнем с това какво говори, според мен е хубаво да поставим данните в съпоставка с други данни. Както казахме, проучването показва много висок процент на деклариращите, че Европейския съюз диктува на България, как предполагам става въпрос за политически действия. Да. От друга страна, регулярно излизат проучвания на различни неправителствени организации като Отворено общество, които показват сравнително висока, но все пак в тенденция на спад подкрепа за Европейския съюз от страна на българите. Мисля, че за 2021 беше 47%, а за 2022 43%. Тоест, тенденция на спад към подкрепа. Тенденция на спад на подкрепа за, за Европейския съюз и същевременно доста декларирана по-ниска идентичност на младите хора като европейци. Винаги е водеща националната. Как се определят? Обикновено се определят първо като българи и в последствие, може би, като европейци. Ако погледнем в тази картина, моментно нещата изглеждат сякаш по-скоро България се доближава до западноевропейските държави, в които има подем на такива антиевропейски, някой път антисистемни, по-националистически формации. Първата реакция може да кажем, че България този феномен започва да придобива някакво отражение. От друга страна, според мен е по-важно да се види в дългосрочен план дали тази моментна снимка ще се развие в така по-сериозен спад, защото ние знаем, че България обикновено в проучванията на Евробарометър е една от най-еврооптимистичните държави. Но според мен тези проценти показват спад за политическата, за задълбочаване на интеграцията на Европейския съюз като единна общност, защото пък данните за по отношение на това дали българите искат да продължат членството на България в Европейския съюз и в НАТО все още показват много силни нива. И аз разглеждам тези два. Да, някакъв, то зависи как е зададен въпросът. То може някой да смята, че му се диктуват решения, но това не означава задължително, че същите тези хора биха искали да напуснат Европейския съюз. Точно така. И аз за това смятам, че тези два типа данни на пръв поглед изглежда, че си противоречат, но всъщност става въпрос по-скоро за нежелание за задълбочаване на европейската интеграция, но желание за принадлежност към европейската общност. Добре, но ако отидем към по-общото, виждат ли младите хора света по същия начин, политическия дискурс, както той е представен в политическия дискурс в момента? Защото имаме правителство, което е формирано изцяло под призмата на евроатлантизма, борбата срещу руската агресия. Младите хора къде са в това? Аз първо искам да се съглася с Теодора за това, че хората поддържат едновременно възгледи, които от гледна точка на формалния въпрос изглеждат конфликт помежду си. Само че както и обществото, така и отделният човек много често поддържа далеч по-противоречиви възгледи едновременно. И това е напълно нормално. Това е здрав човек. Значи от една страна хората, не само в България, те хората във Франция, може да питате във Франция, какво мислят нормалните французи за Европейския съюз и те ще кажат предимно критични неща. Обаче това не означава, че те не искат да бъдат в Европейския съюз и не означава, че те не го смятат за някаква нормална политическа даденост за тяхната страна и за някакво продължение на тяхната страна. Така че
това не трябва да се бърка, значи не се намираме в 2007 година, за да говорим за нали, българите искат ли не искат в Европейския съюз. Българите имат константно отношение общото към Европейския съюз, но то вече има много сериозен нюанс. Тоест, поради увереността, която българите са натрупали, заради пребиваването си вече 17 години в него, те вече имат някаква увереност да имат по-нюансирано отношение към някакви въпроси и да не им харесва така мейнстрим, в момента модерната политика в Съюза по отношение на екологията, по отношение на признаването между държавите на еднополовите бракове и така нататък, и по отношение на политиката на Европейския съюз прямо Украина. Политически капитал, че може да имаме различно мнение. Когато не си нов някъде, а вече пребиваваш там достатъчно дълго време и се чувстваш достатъчно у дома си, започваш да развиваш собствено мнение по темата, почваш да имаш претенции, почваш да недоволстваш, но това не е симптом на твоето отчуждение, това е симптом на твоята интеграция вътре. Добре, в този смисъл. Но много често имаме тук едно поколение, което е израсло с идеята за Европейски съюз като една мечта. Да. Особено това поколение не е расло във време, в което е било извън Европейския съюз. Т.е. то го чувства, без да има нужда да се определя експлицитно някакси, за да увери себе си, че е европеец. Той няма нужда да казва, аз съм европеец. Да, хората, които са израсли изцяло в условията на нашата европейска интеграция, да. Те не виждат ли всички тези блага като даденост? То колкото по-комфортно се чувстваш с една идентичност, толкова по-малко се нуждаеш изрично да я изговаряш. Значи, обратно, колкото си по-неуверен, че си някой, толкова по- истерично и постоянно го повтаряш. Така че за мен няма нищо странно в това, че едно поколение от хора, които са израснали в тази реалност, са критични към нея, не намират за нужда експлицитно да се дефинират като такива, защото те това не го смятат за нещо, което... Първо не е нещо вау, и второ, те не мислят през призмата на това, че радикално ще се разглоби и ще изчезне. И че това е предмет на това какво те ще гласуват на изборите сега или... Но много от тези млади хора, ето както и Тончо казва, те са израсли в тези времена с тези блага, като свободно придвижване, различни програми, по които са учили в чужбина. Това е дадено за тях, така ли? Аз в продължение на казаното от Тончо само ще допълня, че всъщност това са млади хора, които много са се възползвали от възможността за мобилност. Еразъм или някаква друга. Тя не е задължително да бъде с обучение, но може да бъде някакъв друг вид обмен. Тоест тяхната критика към Европейския съюз, можем да кажем, че идва в резултат на запознаване, да. Не просто гледане отвън, когато искаш да си причастен към даден клуб и си склонен да виждаш само позитивите. В случая нормализацията, така да се каже, на общуването между младежи от различни възрасти, от различни страни, може би споделянето на общи проблеми, с които се сблъскват, създава възможност да се разбере, че навсякъде има сходни проблеми. Въпросът е, нали, вече как... Точно така, значи, ако имаш поколението на техните родители и баби и дядовци, които, да речем, не са могли да пътуват в Западна Европа, и те се деляли, нали, до влизането ни в Съюза на две групи, нали, едни, които са напълно резервирани против това нещо, т.е. те имат еднозначно отношение. И другите, които също толкова невежо, са абсолютно за, защото това е много хубаво. А вече тия хора, които са пътували, учили са там, видели са там как стоят нещата, едно друго, те вече имат нюансирано отношение, те имат позитивно отношение към едни неща и негативно към други, т.е. което, от гледна точка на парадигмата на по-възрастното поколение, няма смисъл, защото тя е черно-бяла по въпрос за Европейския съюз, тъй като е невежа. В този смисъл, нали? Неопитна, бих казал. Нали? Не искам да казвам невежа. Но в нашата общественост, като че ли има такива очаквания, че една огромна част от младежта ще представлява новото, т.е. либералното, да. А пък по-възрастните поколения ще бъдат по-консервативни. Ще наблюдаваме ли радикална смяна на възгледите между едното и другото поколение? Ами, ако те отчитат като консервативно това, че като консервативна някаква реакция, това, че голяма част от младите имат скептично отношение към някакви политики на Европейския съюз и не им харесват. Да, но това е техния избор на интерпретация. Аз не бих казал, че е толкова просто. Във всеки случай не може да се очаква, че младите хора ще им бъдат
нали, толкова благодарни за възможността да пътуват и да учат в Европейския съюз, че те ще застават задължително за всяка една либерална и прогресивна инициатива на Еврокомисията и на западноевропейските държави, просто защото е логично, гледна точка на по-възрастното поколение, те да са нали, благодарни, проевропейски настроени, защото това е било най-добре. Така да разсъждава всеки родител, който е отгледал и направил нещо. Често, това и, всеки, не... и между другото всеки бивш управляващ, нали, който казва, ние толкова много неща направихме и вие накрая хората, които най-много се възползвахте от нещата направени, нали, по наше време, сега ни свалихте, нали, и протестирате срещу нас. Защо? Нали, се обиждат. Но това е нормален жизнен цикъл на едно общество. Аз бих добавила и друго, като относно реакцията на младите, нали, по ценностния параграф. Това всъщност не е специфично за младото поколение, според мен, изолирано. Даже напротив, вече се говори като цяло за ценностна реакция на така наречените постматериалистки ценности, донесени с още от 70-те години. И точно тези антиимигрантски партии, тези нали, радикални, екстремни, десни партии, както ги наричаме в Европа, едно от обясненията за тях е, че просто постматериалните ценности не са толкова всепроникващи и в крайна сметка метка и въпрос на време да бъдат, да срещнат своя мода да отшуми, да. Пък и нека, нали, да поговорим за някакви конкретни данни, например. Кой въпрос конкретно? Нали, отношението, например, на младите към войната в Украина, да речем, в Източна Европа или в България конкретно. А ние трябва да имаме предвид, че те не получават информацията си от същите канали като по-възрастните хора. Не получават информация най-често от TikTok и съжалявам, да, че така ще трябва да ви прекъсна за този разговор, който усещам, че има продължение, но за съжаление той ще е в някой друг разговор. Благодаря ви още веднъж за тези наблюдения върху възгледите на по-младото поколение, от което смятам, че и самите ние сме част. Ще продължаваме да провеждаме още такива.